Здравейте и добре дошли! Вие слушате предаването Молескин по Радио Пловдив и първото издание на новия ни проект Молескин Live Sessions с концерти от Студио 1 на Радио Пловдив. Днес сме в екип Виктор Янков, Кристиян Белев, Николай Пеев, инженер Минко Кръстев и аз Стефка Цанева. Първата група, която поканихме за новия ни формат е Габана. Това са Виктор Стамболов, вокал, китара, Никола Никсън Джоков, барабани, вокали, Ангел Дилгеров, китара и Стойко Милев, бас. Здравейте, момчета! Много се радваме да ви посрещнем тук в Студио 1 на Радио Пловдив. И ние се радваме, благодарим за поканата. Здравейте! Преди да започнем с музиката, разкажете ни малко повече за група Габана, която съществува вече от 15 години. Кой ще започне? Всъщност на 6 февруари тази година ставаме на 16. Това е Никола Никсън Джоков. Разкажи ни повече как стартирахте бандата и съответно и за първия ви албум, който излезе преди 10 години точно. Аз и Моржа, стария ни басист Иван Динев Моржа, всъщност се запознахме в Найлона септември месец 99-та година. И там той, Иван Динев, тогава прякора му беше Гаргата. Вярно е. Той ми предложи да направим black metal група, в която аз да свиря на пиано, а той е вокал. Гарвана, не Гаргата, Гарван. Гаргата, Гарван, да. И аз се съгласих. И лека по лека преминахме към някакъв по-разумен вариант. Нали, аз започнах да свиря на барабани, а той на бас. И почнахме да си търсим трети човек, който евентуално да свири на китара и да пее. И един приятел на приятел там каза за Виктор, който беше тогава в руската, който свирил на китара готино и пеел добре. И взехме го. Първата репетиция всъщност беше на 6 февруари 2000 година при Любо в Коматево и всъщност от тогава стартира тази група Габана. Виктор, ти като вокал разкажи ни малко повече за вашата музика и за първия ви албум всъщност, защото все пак, може би сега ще представите, че през 2016 предстои издаването на втория ви албум, 10 години по-късно. Как се усещате? На кой от двата въпроса да отговоря? На който решиш. Първият албум беше нормално последствие от всичките любими групи наши. Групи като Цепелин, като Нирвана, като Металика, тогава аз Никсън и Моржа, групите, с които сме отраснали, почнахме да правим авторска музика и тя експлодира в това нещо, което се случи тогава. Сега като се върна назад и слушам песните, някои са ми странни, някои все още ми харесват, което може би е добре. А албума, който ни предстои, той е почти готов. В момента се миксира, следва да се мастерира и ще чуете за него скоро. В предварителния разговор Никсън ме помоли да не задавам този въпрос, но аз все пак искам да го задам. Разкажи ни как дойде името Габана? Много хубава история. Никсън, ти ли ще си? Понеже дълго време нямахме име, вече даже започнахме да свирим. Даже направихме на 11 март 2000 година първия ни концерт с на баща ми една група Ира, няма че. Още нямахме име тогава и бях възложил на момчетата да мислят, нали, както и аз, за име на групата. И Морже се появи с две предложения: Велзево и Бастилия. Велзево ми. И понеже ми се струваха абсурдни и му казах, Морж не става, някакси Велзево и Бастилия не отговарят на стила на групата. И той каза ми, вие нищо не казвате за огън ли, за вятър, за буря, за какво да става въпрос. И така, един мой съученик носеше часовник явно Менте, Габана с едно Б. И на мен ми се стори много готино, защото точно тогава слушах постоянно Нирвана и си викам, да, Габана много готино звучи, като Нирвана. Почти същото. С други думи, в предаването няма продуктово позициониране.
И сега да минем към Габана и коя е първата песен, ваша песен, която ще ни представите тук в студио 1 на Радио Пловдив? Песента се казва "Забравих да повярвам". Тя влиза в предстоящия албум и е на български език. И малко тъжна. Текстът е малко тъжен. Става въпрос за ако ти си, например, вестителя на щастието, ако приемете, че това е лирическия герой в случая, много хубаво става с текста. Ако не го имате това предвид, нищо не се разбира. Много хубав текст съм написал. Много е хубав. И сега Молескин Live Sessions, първото ни издание, започва с "Забравих да повярвам", тази тъжна лирическа песен. Безпрозрачна суета, скрита в една сбъдната мечта. Някой ден някой ще повярва в мен, ще открие тяло в плен, скрито в мъгла. Аз ли съм това? Една сбъдната мечта. Забравих да повярвам във вашите мечти. Кажете, че ви трябва. И то пак ще полети.
Мерси. Moleskine Live Session се завръща тук от студио 1 на Радио Пловдив с концертна група Габана, тъй като в предаването Moleskine каним интересни личности, групи, музиканти и всякакви хора, които да представят своята любима музика. Затова и група Габана днес е тук, за да ни представи някои от своите любими песни. Преди да започнем с вашата селекция за днес, разкажете ни малко повече за музикалните влияния и какво сте ни подбрали за днес. Кой ще бъде? Никсън, виждам, че май си ти. Ами, всъщност, когато ни поканихте за това предаване, идеята ни хареса точно заради това, че трябва да изсвирим някакви неща, които са ни повлияли да се изградим като група, като стил и така нататък. Няма как, нали, да обхванем всичко, всеки един от нас е доста така различен, слуша много неща, но може би групите, които ни обединяват, това са групи като Металика, групи като Нирвана, Цепелин и други, естествено много други. Ние, както сме в този състав, правим и трибют на Металика и на Нирвана също, и затова избрахме да изсвирим съответно едно парче на Нирвана и едно на Металика. Мислим, че е редно все пак. С коя група ще започнем? Ще започнем с една песен на Нирвана, която е от MTV Unplugged, 94-та година беше. Избрахме песента On a Plane, като не е от най-известните, но все пак е доста известна, тъй като много ни харесва и ни пасва, ми се струва, като звучение. Така е. Ангел каза така е. Moleskine Live Sessions продължава с Нирвана и On a Plane в изпълнение на група Габана. Don't make sense.
Благодаря. Moleskine Live Sessions продължава. Ние сме тук в студио 1 на Радио Пловдив. Имаме страхотна публика и група Габана ни свири за наше огромно удоволствие на живо. Чухме Нирвана On a Plane в изпълнение на групата и сега предстои Металика. Преди да дам думата на Виктор и Никсъна, бих искала да кажа, че Металика е любима група на много наши гости и всички до сега са споменавали концерта 99-та година и всички говорят за това като за паметно събитие. Бяхте ли тогава на концерта? Никсън беше, ти беше, нали? Да, бях. Да. Ти бяхте ли? Бяхме с Стойко двамата. Да. Аз не. Между другото, не знам... Аз бях отвън, извинявай. Не знам дали сте чели за Металика в Уикипедия, но там пише, че концерта през 99-та година не се отличал с нищо особено. Така пише в Уикипедия. Вие какво мислите? За нас това е наистина едно от най-големите събития, които се случват, особено за нашия град. Не само, че се напълни стадиона. За съжаление, единственото събитие, което е напълнило стадион Пловдив или стадион в Пловдив. И Слави Трифонов ги помни. И Слави Трифонов ги помни. Да не споменавам. Аз не бях на концерта в 99-та, ние сме били по 16 горе-долу сега. Ти не, няма значение. Да. Нашите тогава не ми купиха билет, защото бях в много голям фен на Prodigy. И ми купиха билет за Prodigy и ми казаха, че няма как и на двата концерта да отидем. Аз бях пред стадиона с един приятел. Правилният избор, Викторе, правилният избор. И си тръгнах, разбрах в последствие, че са пускали поне за последните парчета да влезеш. Малко ме е ята. След това ги гледах 15-16 пъти Металика по този повод. Да. Но не е същото. Да. Какво на Металика ще изпълните? Избрахме The Memory Remains. Аз ли да... Не, ти. Избрахме песента The Memory Remains, тъй като с Никсън двамата малко променихме хармонията, измислихме си акустичен вариант, тъй като свирим често двамата с две китари. И решихме... Чу се нещо. Решихме точно на тази песен в един малко по-различен поглед на The Memory Remains да ви представим. Moleskine Live Sessions продължава с Металика и Memory Remains в изпълнение на група Габана. Fingers wave, another silent eyes grave. See the nowhere crowd cry the nowhere tears of honor, like twisted vines that grow, hide and swallow man's soul. Dim the light of an already faded prima donna. Fame, mirror vein, gone insane. Fortune, fame, mirror vein, gone insane. But the memory remains. Heavy rings, old cigarettes, up to lips time forgets, while the Hollywood sun sets behind your bed. When can the band play on? Just listen and play my song. As you wish, touch to dust, fade to black. Fortune, fame, mirror vein, gone insane. Fortune, fame, mirror vein, gone insane. Dance little thing gotta stand.
Заповядайте на Никсън. По-смело, по-смело. Само дори не се чува. Мерси. Чухме една страхотна версия на Memory Remains на Metallica в изпълнение на група Габана. Moleskine Live Session се завръща. Ние сме тук в студио 1 на Радио Пловдив. И с какво ще продължим? Усещам, че отново имаме сиателска емоционалност в следващото парче. Никсън спомена за групите, които малко или много са ни изградили такива, каквито сме. И аз лично съм много голям фен на Foo Fighters и Дейв Гроу и всички неща, които прави. Също така съм фен и на Кори Тейлър и на Ерос Рамацоти и на Тина Търнър. И решихме да ви представим песента From Kent to Kent, която е от... как се казваше? Sound City. Да, от филма Sound City. Добре е да кажем тук, само да споменем, че Дейв Гроу е много силна личност в модерния рок-н-рол. Прави страшни неща и благодарение на него нещата се поддържат в някакъв такъв суров вид, какъвто са били 70-те години. Пълнат се стадиони, хората са фенове на нещо, търсят да го чуят, да го купат. И сега Moleskine Live Sessions продължава не с Ерос Рамацоти, а с Дейв Гроу и From Kent to Kent.
under the water. It's cold and it's spring, my torrid autumn. Now the season decays. Open up the hollow, and my world comes down. I tell you it's a problem just when no one's around. But then I know what's wrong. God, you complicated everything. I know you're gone, gone, gone. This is where I will draw a line. I will draw my line.
Moleskine Live Session се завръща. Сега чухме Дейв Гроул и From Can to Can в изпълнение на група Габана, които днес са ни на гости и представят някои от своите любими песни. Преди да ги помоля да представят следващата песен, която са ни подготвили, бих искала да задам един въпрос. Защо не решихте да свирите Led Zeppelin, които вече няколко пъти споменахте, както сега, така и в предварителните ни разговори, много преди Металика или Нирвана? Да защо няма Led Zeppelin, питам аз. Стойко да отговори. Само, че няма микрофон, така че... Аз мога да отговоря на този въпрос. Давай. С лекота. Няма свирене, няма пеене, Led Zeppelin. Това е жалката истина. Значи, почти нямам парче на Цепелин, което да не ми е любимо. Има, но няма смисъл. Някои неща е по-добре да си остави. Ангели, ти не си фен на Цепелин. Да, бе, да. Наистина, адски трудно за изпълнение. Трябва да се внимава. Има групи, с които трябва да се внимава. Примерно с Металика може да не внимаваш, но с Цепелин със сигурност трябва да внимаваш. Добре, значи поставяме това като задача за, не знам, за след една година или две, когато Moleskine Live Sessions продължава да се излъчва, ще ви поканим отново и тогава искаме задължително Led Zeppelin. И след 20 години да напоканите, съмнявам се. И ще си говорим пак. Добре, какво е следващото парче, следващия кавър, който ще ни изпълните? Ами следващото парче е на Stone Temple Pilots, още една сиатълска банда. Явно сиатълските банди преобладават в нашето израстване. И това е бандата, на която фронтмена Скот Уейланд почина преди няколко месеца. Решихме да изфирим едно парче, просто за да почетем един от хората, които най-много са допринесли за развитието на тази култура. Няма и месец, майче, да. Moleskine Live Sessions продължава с един трибют към Скот Уейланд и Stone Temple Pilots и Creep в изпълнение на група Габана. For what is to say, it makes me wanna say what they said was real. It makes me wanna seal, living under house, guess I'm leaving I'm a mouse. All's I got's a sign, got no meaning, just to write. Take time with a warning hand, 'cause it likes to heal. Take time with a warning hand, I guess I like to steal. Take time with a warning hand, 'cause it likes to heal.
Moleskine Live Session се завръща. Ние сме тук в студио 1 на Радио Пловдив и до момента чухме кавъри на група Габана на песни на Metallica, Nirvana, Dave Grohl и Stone Temple Pilots. Нека да се завърнем малко повече към вас, момчета. Разкажете ни повече за процеса, за писането на музика, композирането, текстовете и така нататък. Кои са отговорните лица тук? Аз понеже не съм от отговорните лица, аз ще кажа. Отговорните лица са Виктор и Никсъна, като ние с Стойко така в последните няколко години подкрепяме това, което те правят и се опитваме да го обогатяваме. Също и наши идеи има вече в албума, който ще излезе. Процес е нещо много яко. Някой измисля нещо и ти го развиваш, правиш изкуство. Опитваш се, каквото стане. Да пробваме така, да пробваме така. Проба грешка, както е в живота. Проба грешка и така. Говорейки за втория албум, няма да ви питам за името на албума, но разкажете ни за турнето, което предстои, голямо клубно турне, съвсем скоро, през март. Това, което сме замислили е март месец да издадем албума, като обиколим повечето клубове в България, в които се случат интересни неща, които за наше щастие не са толкова малко. И в Пловдив има няколко места, където се случват хубави работи, в София нещата се развиват доста добре, така че има къде да си представим музиката, което е така обнадеждаващо. Точно това ми беше и следващия въпрос, защото доста често се казва, че в България музика няма, музикална продукция няма, клубна сцена няма. Вие какво мислите? Аз мога само в случая да благодаря на вас и на предаването и на БНР Пловдив случая, че организира такова нещо, защото това е един формат, който помага на банди и тяхното популяризиране, което всъщност е проблема в България, защото банди има, музика има, фенове има, това, което ги събира, липсва. Слушателите не го виждат, обаче ние почваме да се изчервяваме вече. Надяваме се формата да продължава и да бъде все така успешен и да привлича такава страхотна публика, както е тази, която имаме в момента тук в студио 1 на Радио Пловдив. За жалост, днешния ни лайв сешън отива към своя край. Иска ми се да беше по-дълъг, но за жалост имаме само 1 час радиовреме. С какво ще завършим? Отново авторско парче. Този път не е на български, обаче лирично ли е отново? Лирично, разбира се. Песента се казва False Reply. Тя е любовна история. Има кръв, всичко. Огън, земя, въздух. Има любов, има раздори, има така положително, има отрицателно. Той я наби, тя се напи, така. Момчета, изключително много ви благодарим, че бяхте наши гости. За нас беше изключително удоволствие да ви приветстваме тук в студио 1 на Радио Пловдив, както и тази страхотна публика. Вие слушахте Moleskine Live Sessions. Още не е време за ръкопляскане, има още малко. Ние бяхме в екип Виктор Янков, Кристиян Белев, Николай Пеев, инженер Минко Кръстев и аз, Стефка Цанева. Слушайте Moleskine всеки петък от 17 часа с повторение в неделя от 19. И сега за край на предаването ви оставаме в ръцете на Габана. Само да благодарим и на тон режисьорите, и на целия ви екип за чудесната работа. И my mind to be what I'm trying not. People say I'll never be if I'm not on par. I lost myself for thee, no thanks a lot. I'm forward to the best of it, I'll never gonna stop. All the times you laughed at me, you were my resort. I guess I couldn't see your authentic fraud. You never tried to be
a